Kaç kişi oturdu? Burdi gray, burdi gray. Ne yapacak? Durun bir de. Bizi kari, toplayın o. Kali iskebi, bu kişi. Bravo, haydi nasıl? Pas. Lema. Lema. Tutce dar, he. Bravo,
brzo, brzo, brzo. Odzad taj je. Pobrzo, gledaj topkita. Kava, puka, kava. Вики, вкарай в игра, Вики! Ой, Кали, лесно вътре към Боянов. Лесно вътре, при седми он. Напред, Бояне! Напред, Бояне! Дай! Дай при тебе! Казвай, казвай! Дай, Кали! Дай, Кали! Дай, Зимуша! Пиш, пиш, пиш! Здраво, Даниле! Дови! А, бутай я покрай него и назад, бляха я! Чулия! Яй! Кали, вместо вътре, Кали! Ей, Димитре, три да се сърдиш, бе! Айде, Боянов! Кали, тичам, где? Кали, тичай! Ей, Митко, спри да се сърдиш и играй, бе! По-близо, по-близо, иски там! Кали, айо, ела към него, Кали, тръгни напред. Аре, бе, на Боби на тъча. Боби, търси! Айде, Бобче, айде, Бобче. А, ме. Бейсва, топката му гледа. Ей, какво пази тя, синьо? Боби, тръгвай, бе. Калуяне, тръгвай, Калуяне, тръгвай. Фърне, бе, фърне по тъча. Айде. Айде пак, айде пак. Тъча, бе, тъча. Кава, тръгвай по тъча. Кава, тръгвай по тъча. Е, е, върни, върни. Все обратен, че даде на жица. Чак, дай те бържа. Кава тръгваш, кава тръгваш, кава тръгваш. Come on!
La publică. Hai că sunt din la puțin. Ia pune-ți pe Vicky va fi la... Vicky va fi la... Vicky va fi la... Vicky va fi la...